Сега поглед към света. Най-малко 22 мадуши са били убити и над 90 ранени при израелски въздушен удар в централната част на Бейрут. Мишена на атаката е бил Офик Сафа, отговарящ за координацията на международните контакти в Хизбола. Три независими източника обаче за службите за сигурност твърдят, че той е оцелял. Тази сутрин стана ясно, че Израелската армия е стреляла и в района на штаб квартирата на мироопазващите сили на ООН, разположени на няколко километра от границата. Говорител на организацията обясни, че при операцията на Израел са пострадали двама техни служители. От ООН напомних, че цитирам – Всяко умишлено нападение срещу мироопазващи сили е сериозно нарушение на международното хуманитарно право.